Ние сме роботчовците от град Русе. Здравейте, аз съм Георги от отбор Роботчовците. Аз съм капитан на отбора. Освен роботиката се занимавам с баскетбол и в този отбор допринасям главно с кода. Здравейте, аз съм Петър от отбора на роботчовците. Аз се занимавам много често с свирене и програмиране. Също аз допринасям на отбора с екипната задача, защото аз основно направя, но с помощта на моите приятели и съотборници. Здравейте, аз съм Ивайло от отбор на роботчовците. Аз свиря на укулеле и също така съм много добър в реденето на купче Рубик. В отбора главно допринасям с идеи за проектната задача. Здравейте, аз съм Пресен от отбор Роботчовците и тренирам плуване и в свободното си време запоявам платки. Аз допринасям в отбора, като построих робота и програмирахме част от задачите.